Живко Кръстев. От най-древни времена хората са вярвали, че всяко едно значимо събитие може да бъде разгледано чрез карта на разположението на небесните тела. В момента на случването на това събитие и така да бъде предсказано повече за характера на това събитие, системата Human Design, системата за дизайн на човека ще бъде на фокус, скъпи слушатели, в следващите минути. Тя дава един поглед върху моделите, които оформят нрава на годината и влияят на начина, по който пречупваме реалността, в която живеем. По този повод сме поканили Мери Томова, която е сертифициран анализатор към Международното училище по Human Design за личен, партньорски и семейен анализ. Мери, здравей! Здравей! Радвам се, че съм ти на гости. И аз много се радвам, че имаме възможност да осъществим този разговор. Вече в предаването сме разговаряли с теб, но все пак аудиторията е широка и за това да разкажем малко повече за Human Design в началото, за тези, които не знаят какво представлява тази система и може ли да се нарече наука? Разбира се, да, това е наука за различността. Това е една наука, която е създадена в света така като една логическа система и всъщност това, което дава тя е прочитане, разчитане на генетичната информация на всеки човек. Може много ясно да опише как е устроен човек, как е устроен да взаимодейства в света. В момента на раждането му се генерира карта, която е всъщност неговия личен дизайн. И този дизайн показва неговите генетични характеристики. И ние, анализаторите, сме научени да прочитаме тези генетични характеристики. Самата система дава едни инструменти, чрез които да се експериментира. Стратегия и авторитет, което всъщност казва на самия човек, ти имаш едно устройство и твоето функциониране е свързано с това. Имаш стратегия, чрез която да се движи в света и вътрешен авторитет, който да ти казва кое е нещото, кое е решението за тебе, кое е правилното решение. Точно системата казва, няма външен авторитет, няма кой да ти каже кое е правилното решение. Намери отговора вътре в себе си. Всъщност, системата е съчетание от различни науки. И това също можем да подчертаем. Тя е синтез, защото звучи на много хора като астрология. Но тя е синтез от отделни науки, от древни системи и съвременни науки. Древните са астрология, чакрите от брахманическия индуизъм, китайската идзин, кабала. Съвременните са биохимия, генетика, астрономия, квантова физика, астрология. Всъщност астрологията е една частица от този синтез. Ние виждаме някакси по-дълбоко в устройството на човека, защото освен, че взимаме рождените му данни, момента в който се е родил, ние виждаме отпечатъка 3 месеца преди раждането му или това е неговото подсъзнание. И за това имаме един такъв по-холистичен поглед над природата на човека. Всяка година на 21-22 януари започва нов годишен цикъл и този отпечатък на планетарната конфигурация е дизайнът на годината. И той задава темите, всъщност. Точно така. Ако годината, всяка година, ако има рожден ден, той ще е тогава. Така. Задава точно така. Задава темите, които ще се случат. Представете си как датата е тогава, защото ние, гледайки колелото на Human Design, ние се движим по Слънцето. Например, китайската нова година, те се движат по Луната. Нали? Тази година съвпада с дизайна на годината, но нямат нищо общо. Ние се движим по Слънцето и когато Слънцето достигне до един определен портал в колелото, 41-ви, това ни дава горивото за всевъзможните преживявания на човешкия опит. Преди това ние реално нямаме искрата, нямаме горивото, с което да задвижваме нещата и може да забележите как след новата година, колкото и обещания да има календарната нова година, някакси те остават в нищото всички тези намерения и обещания, точно защото няма енергия да се случи. Енергията идва, когато Слънцето навлезне в 41-ви портал и заради света с горивото за преживяване, с енергията да започваш нови начала.
Всъщност, аз се подготвих с точен час, в който ще настъпи това, сега на 22 януари, 15 часа и 18 минути. Вярна ли е информацията? Точно така, вярна е, да. Тоест тогава Слънцето ще навлезе в този 41-ви портал. Да, и тогава вече имаме горивото за новия човешки опит на следващата година. И ако годината бъде човек, ние генерираме картата точно в този момент и разчитаме гимните, разчитаме кодовете. Както миналия път ги казах, че Human Design има собствен език, езика на ключовите думи. Да. Ние всъщност четем чрез ключовите думи какви са възможните потенциални теми и разиграваме различни сценарии. Това е всъщност, което прочитаме на дизайна на годината. Прочитаме ключовете, кодовете и декодираме информацията. За да видим каква ще бъде фоновата честота. Защото когато видим този дизайна на годината, ние виждаме каква ще е атмосферата в света. Каква ще е фоновата честота. И всъщност идеята на виждането и на чуването на този дизайн не е не е просто и така от интелектуален интерес. Да. Важно е да се знае, че това е прогноза. Тя цели да разкаже какъв ще е духа на времето, а не да внушаваме конкретен разбой. Миналия път ви разказах за ключовите думи. Всъщност ние декодираме цялата тази информация, за да видим потенциалните възможности. Полето на планетарното влияние, защото ние сами по себе си сме, освен че сме нашия дизайн, нашия модел, ние сме в една по-обща рамка, атмосферата, в която се намираме. Да не кажем, че и дизайна на годината е в една още по-голяма глобална рамка, за която също ще разкажем за дизайна на годината, защото ние сме на прага на едни много интересни времена. Почти сме на границата на два глобални цикъла. Глобалните цикли са с продължителност от около 410 години. И представете си, ние сме на 2027 година, ще е края на единия цикъл и началото на следващия. Просто живеем в много интересни времена и затова е интересно да се чуе фоновата чистота. Мери, продължаваме само след минути този разговор, за да разкрием какъв ще бъде дизайнът на човека през 2024 година. Какъв е дизайнът на човека за 2024 година? Дизайнът на годината е прогноза, която обхваща темите на предстоящата година и как те ще ни засегнат в личностен, също така и в колективен план. Поканили сме Мери Томова, която е сертифициран анализатор към Международното училище по Human Design. Тя е на нашата телефонна линия, за да ни разкрие сега дни преди да настъпи на 22 януари 41-я портал, т.е. Слънцето навлезе в 41-ви портал. Да кажем само какво значение има това, след което да разкрием и какво ни очаква през годината. Да, какво значение има Слънцето, когато навлезе в 41-ви портал? Да, самият ден. Какъв ще бъде? Самият ден. Самият ден е началото, така да кажем, рождения ден. Представете си, нещо се ражда, може да празнуваме дизайна на годината като нова година, например. Края на нещо и началото на нещо ново. Нещо се е изчерпало, вече сме допуснали и вече сме готови за нови преживявания. Заредени сме с енергия за нови преживявания. И това начало всъщност може да ни даде много голям импулс за действие. Може да кажем, че това е момента да започваме на чисто. С новите цели, нови мечти, нови намерения. Бихме заложили намеренията си тогава. За да може реално те да имат енергия да се реализират. Ние от портал 65 много се вълнуваме с Мия, че ще правим дизайна на годината, защото така ни е много сантиментален момент. Ние така много обичаме да разглеждаме и човешките цикли, човешките етапи в живота, защото ние не сме сами по себе си. Всичко се разгръща на етапи, по-глобални, по-така малки и лични. И точно за това ни беше много интересно да разгледаме темите и в личностно ниво, и в колективен план. И така с голямо вдъхновение го правим. Надяваме се да се хареса на аудиторията ни и да бъдем полезни. Ние го правим, за да може да подготвим хората, за да може да не подготвим, не е думата подготвим, ами да може да са на щрек, така да се каже. Да може да знаят каква е фоновата чистота.
Мери, всъщност всяка година ли на 21 и 22 януари по-скоро колективният дух е отворен към ново начало. Не знам дали се изразявам правилно според Human Design, но ми се иска... Да, може да го кажем. Можем да кажем, че това е един позитивен период за всички нас, като общество, дори. Ние в Human Design не измерваме в позитивно или негативно. Всичко е такова, каквото е. Това са гени, кодове, те просто се залагат. Може да изглежда в момента, ако човек не е наясно с по-глобалната картина, може да изглежда, че нещо е лошо или че е негативно. Всъщност всичко се разгръща с една така по-глобална идея. Human Design казва, че ние сме в една програма за еволюция на съзнанието. Ако изходим от там, тези, да кажем, кое е добро и кое е лошо, е чисто човешко качество и така присъщо на индивида. Ние сме просто в един по-глобален процес, който ние, така да кажем, сме пионки в цялото това нещо. И няма добро или лошо. Ако следваме своите стратегии и авторитет, каквото и да се случва, ние сме подготвени за променливото време, както се шегуваме с ние, по-добре да знаем прогнозата за времето, защото понеже в момента е доста променливо към края на този глобален цикъл и може да се почувстваме като без чадър насред буря, например. Да. Така че, общо взето това е идеята на дизайна на годината. Да покажем на хората, не да им внушаваме нещо, да им кажем, вижте сега, ще се случи това, не бъдете повлечени по обстоятелствата. Гледайте като наблюдатели, отдръпнете се една крачка настрани и си кажете, свържете се с вашата стратегия и авторитет, за да може да вземете правилните решения, които ще ви поставят в обстоятелства, в които вие ще сте добре. Да кажем така метафорично, на 22 януари в 15 часа и 18 минути е едно добро време да вземем решения за ново начало, за нещо, което искаме да направим. Тук вече зависи всеки как е настроил своето съзнание, защото... Да поставим намерения, бих казала, намерения. Не да вземем решението. Така, добре. А решението как се взема? Защото е много важно да вземем решение за промяна. Точно така. Въпросът е, че и различните хора има различни начини на вземане на решения. Някои хора са много бързи, те са спонтанни, могат на мига да вземат решение. На други им трябва 29 дни минимум. На трети пък емоцията така много отсветява желанията им за решение и това може да е много лъжовно. Те нямат истина в момента. Те имат нужда от да го преспът 3, 5, 6 дни, за да могат да видят това нещо наистина ли го искат все още, наистина ли остава. Дали то ще ги изчака. И просто много сме различни. Всеки е изключително различен и не може да заложим една обща рамка. Как да взимаме решение? Може би общата рамка е познавайте своя дизайн и следвайте своя начин на взимане на решение. Само след минути продължаваме разговорът с Мери Томова. Човекът е на фокус, скъпи слушатели. Дизайнът на човека за 2024 година. Какъв е той? Сега ще разберем от Мери Томова. Продължава нашият разговор с сертифициран анализатор към Международното училище по Human Design. Мери, заедно с твой партньор Мия, организирате събитие, на който се интересува от нашите слушатели, може да научи повече за дизайнът на годината. Да, точно така. Кога ще бъде то? Той ще се проведе един ден по-рано, преди да настъпи дизайна на годината, в неделя на 21 януари от 5 часа. Ще го направим онлайн, понеже вече стана многото нормално и всички е много по-удобно. Да разкрием малко за това, което ще се говори. Разбира се, няма как съвсем ни е кратко времето да кажем много неща, но като цяло, какъв ще бъде дизайнът на годината? Точно така. Ние ще разгледаме дизайна на годината, в който ще видим всъщност как темите, които ще се разгръщат, ще видим кои ще ни закачат, ще ги усетим като лична наша тема, а кои ще бъдат някакси по-като страничен наблюдател, може да ги няма да ни въвлекат толкова в темата. И всъщност ще видим основните теми на годината. Това ще е една година, която ще е изпълнена с големи промени, така малко да загасна на слушателите. Да. Те така или иначе вече тлеят. Вижда се света, цари един безпорядък в света, с който не сме свикнали.
това е точно заради предстоящата промяна на този глобален цикъл. Има цел за цялото това нещо. И всъщност това е една година на значими събития в световен план. Да бъдем изправени пред неочаквани предизвикателства, но пък ще имаме възможността, така, Вселената ще ни даде възможността да се свържем с вътрешната си сила и да бъдем осъзнати и адекватни спрямо, каквито и да са обстоятелствата наоколо. Това на индивидуално. На индивидуално ниво. Точно така. Приближавайки към 2027 година, все повече темата за самия човек, за индивидуалността му и за това как той сам трябва да бъде настроен на собствената си чистота, не толкова на общностната чистота. Това е все по-ярка тема, все повече изпъква на дневен ред. Да. А всъщност с какво ще бъде по-различна тази година от предходната, като сравниш дизайнът за 2023? Да. Те са различни, но имайте предвид, че едното води другото. Не са като отрязък, нали, темите да са изключително различни. Да не говорим, че дългосрочните планети, като Плутон, Нептун, Уран, това са такива, те са с много по-дълъг цикъл и те бяха и в миналата година, в дизайна на миналата година. Затова те така поставят основата на случващото се в света по един или друг начин. Новите неща, ще ги разкажем така на дизайна на годината, различна година ще бъде със сигурност, доста по-различна от миналата. Ще има изненади. Много благодаря, Мери. Пожелавам много успех и ще се радвам да продължим този разговор, защото винаги има още какво да кажем.